Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, искам да ви кажа, че днес от 15.00 е третата битка на Viva.com Game On и вие ще може да участвате в моят отбор, като ще цъкаме Fortnite срещу Цецо. А кои ще бъдат нашите гости, предстои да разберете. Очаквам ви на лайфа, линк към него долу в описанието. Също така, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. А сега да видим какво ще открием днес. Ако гардеробът ти е винаги подреден, значи имаш и жена, която го подрежда. Е, много Лисица, добре. Виж как хубаво го е подредила. Чудно. Само се чуда, що ли вземе да подреди не. Еми. Гардеробът ти е винаги... Вися, ти там не се бъркай, за да си нямаш проблеми. Мишо има 500 ябълки. Имаш домашно по математика. Колко ябълки е дал Мишо на Мария? Брат, откъде да знам колко ябълки е... Ау, Ники, братле, моля те, дай ми отговорите. А не, първо ще кажеш кой е твоето дади. Кой е твоето дади, Боби, кой е? Оле-ле! Чат GPT, може ли да ми поможеш домашно по математика? А, не, братле, оправи, сега съм пас. Когато и чат GPT ти откаже. Ти си мой император, аз съм твоята пепеляшка, аз съм твоята слугиня. Моля те, сега ми дай отговорите по математика, моля те. Колко ябълки е дал Миша на Марийка. Така и Боби не разбра, миличкия. Той е папагал колко време е слушал чалга, за да почне да го пее. Аз съм фул шок. Вай. Ей! Обичаш някого през 2024-та? Братле, какви пари? Аз нямам никакви пари. Давай парите, ти казах. Веднага! Целият кеш! Човек, нямам пари. 2024-та е. Кой носи кеш в себе си? Така е. Картата. Добре, дай с картата тогава. Аха! Добре, но нали знаеш, че мога да блокирам веднага след като си тръгнеш? Е. Тъпо бирджия. Не дей да го правиш. Садна! Добре, тогава ми напиши чек. Чек? На колко си години? Айде, давай, напиши ми. Не, пълнолетен. На кое ме да го напиша? На името на Ивана... По-добре да не ти давам името ми. Имаш ли PayPal? Не, нямам PayPal. Кой ползва PayPal? 24-та. Не, нямам си свален PayPal. Имам Revolut. Окей. Revolut имам. Добре, как ти е юзернейма в Revolut? Ивана... Банка му! Ще си ходиш с празни ръце. Крипто. Мислих, че ти обираш мен. Добре, изпразни си джобовете. Имам... Дъвка. What? Имам и купон за 20 лв. KFC. Това не го очаквах. Ей! Виж, поне ще намажа едно ядене. Ама за 20 лв. Какво ще си купи, не знам. Аз последния път дарох 30 лв. За един сандвич. Хората казват, че ако ти е голяма една работа, BMW ти трябва. Това въпросът ми е седма серия ли да си взема или хикистица за първо кола. Ясно! 9000 пъти е споделено това нещо, въй! Кой ще ми каже как се казва президентът на Америка? Доналд Дък! Бардак Банана! Моля! Артуро Патерас! Познахме ли? Ей, колко са умни! Айде сега да даваш някой лев за награда, дето познахме. А какъв лев ти си, Врашка, спори, бе? Не забрай ли? Забравих ми, да. Е, стари навици, какво да прави ясно? Не се притеснявай моето момиче, припи си парата, жива и здрава бъди, почерпи се. Аз се позикам, а пара има колкото искаш. Нали? Сега тези пари дед ги спести, дай ги сега намери. Опа, веднага другия да иска. Наглост. Решавам да си изпера дреките. Бум в пералнята. Айде. Пича му се видя сложна работата. Оле, това ще експлодира! Мисията не е успешна. Ще ходиш с мръсни дрехи. Пича си прави прическа сам. Опа! Нещо оплеска! Не е било само едно нещо. Волейбол в училище! Вау! Това си е чиста прехвърли топка. Една от игрите, в които най-много читвахме, докато играехме.
Когато сваляш предпазното фолио за 4 години, оу, то се е отбелязало на дисплея. Честито на печелившите. Кво има тука? Тесла. Оле-ле, всичко отгоре изтича вътре в колата. Гениално! Браво, браво. Да искаме пътника преди да излезе. Следващия да влиза. Ученик прилича на лекар за бележка. Но Георги, това ти ли излезе? Мечти, да. Не идва ли при мене преди една-две седмици? А какво правиш пак в моя кабинет? Аз съм спешен, че се занимавам. Казвай, какво има този път? А, вчера станало ти лошо, те ли? Еми, защо не дойда вчера, не ми идваш днеска след дъжд качулка? Дай да те преслушам. Дишай, издишай, ме завърти си главата настрани, дишаш ми във врата. Издишай, дишай. Ма нищо ти няма, нямаш хрипове, нямаш нищо. Преувеличаваш. Ама ти дай бележка. Какво да те правя? Значи ти ония ден започна училище и вече първа китка си тука да ми искаш бележки. Кой знае колко входни нива имаш, аха, и ми се скатаваш тука. Какво да те правя? Се. Утре ще останеш, ще дойдеш при мене да те провери и ще ти напиша бележка утре, а? Айде заминавай, казвай на следващия да влиза. Айде на почивката! Когато я викна в нас да ѝ покажа новите ми скинове на лигата. Много стояки, не съм очаквала, че чекам право. Какво прави това момиче в предаването, бе? Леля, аз спирах да го гледам и са почнали интересните работи. Час по география. Ще му лъкнете ли вие най-сетне? Защото понеже входните ви нива са безупречни. Ей, такива. Отчаянието в очите. Цяло лято сте имали да се надприказвате. Мелани, браво, моето момиче. Безапелационна работа. Както винаги подготвена, изрядна, личи Топ. Си кой е учил лятото, а не е бездействал. Ох, Ванес, аз Айде. Просто съм без думи. Твоята подготовка по география е нулева. Мене ме Кръгла. Е срам. Аз ви чета, втория най-голям град в България, Люлин. Какви почви се срещат в Североизточна България? Рохкави. Къде се среща кафе? В къщи до мивката. Не, аз просто не знам. Оригиналничиш ли? Искам родител на стойник да се свърже с мен. Кей, ме как ефекта бъгва? И родителя ще каже, о, не знам, правите се вие. Аре, дай! Аре! Още има тука? Оле, нинджа! Във Варна! Какво прави изрода, бе? Но ти си брейкър, бе! Уха! Оп! Оп! Са! Аре, дай! И като, вземе, аре. И като вземе да се тупне някой път без диска... Милото бебенце, вижте го! Като Годзила е! И е нападнал от тортата! А това е най-златното нещо, което съм виждал днес. Не мога просто. Това мога да го гледам поне още 10 пъти, пълни ми душата. Нещо, което жените не могат. 7.55. О, да! Обаче, братле, мога да ти кажа, че и много мъже са така. Имам приятели, които им отнемат по 3 часа да се оправят или да се събудят. Кажи, аз къде живея? Къде съм студент? Във Варна? Понякога смъркам материал във Варна, понякога искам да ги барна. Защото точно аз и точно ти земи с материала ми се удари. Много не си добре вече. Я кажи, аз къде... Това беше брутално. Кръговото Люлин банкя. Ето е госпожата. Опа, влязва в насрещното. И се кара в насрещното. Ето. Госпожо, в насрещното сте! Госпожо, обърнете автомобила. Вие в момента сте в насрещното и ще направите много голяма беля. Дайте назад и обърнете автомобила и тръгнете в тази посока. Карате в насрещното, ще убиете някой. Дайте назад и моля ви, не продължавайте направо, ще ли е ще убиете някой. Много е безразсъдно това. Как сте си взели вие книжката? Как може да карате в насрещното?
Обърнете! Разбра. Брато, трябваше да останеш и да викнеш полиция просто. После ще остават катастрофи. Да. А не знам как TikTok не ти е изтрил видеото, между другото. 08 се прибира от училище. Мамо! О! Мамо! Аре, къде си е? Ай, мамо, ще дейме, мойка! Какво говориш ти, бе, хюмник? Мойка! Ле! А пак повтори моето момченце, какво каза? Ле! Ще има за вечеря, мила мамо. Направо му разбиха зъбите първия път. Сине, откакто си в затвора, при нас положението е много тежко. Едвам се справяме с баща ти. Няма кой да прекопае двора и да засади картофите. Майка ти, тия картофи! Мила мамо и татко, и вие ми липсвате. Двора по-добре въобще не го копайте. Че това, което ще намерите заровено там, ще ми лепнат поне още 20 години. Че и вас ще вкарат при мене в затвора. Не чети. Да видим какъв ще бъде отговорът. Така. Братвето или е свободен, или... О, не е свободен. Пак имаш писмо. И те ще четат с него. Цветко, след последното ти писмо дойдоха някакви полицаи с кирки и лопати. Прекопаха целия двор, търсиха нещо, обаче нищо не намериха. И се тръгнаха много ядосани. Той ги е метнал! Прекопали се двора! Мила мамо и татко, каквото можах да направя от тук, направих. Картофите си ги засадете сами. Еле! Той е пича 1000 IQ! Вестни са! Ей, дървят на сема, не могат нищо да направят. Там много ви хареса. Last Christmas, I give him a heart, but the very next day, I give it away. Боже господи. Не, майка ти дева, къде отивам, лъе? Last Christmas, I give him a heart. Какво е направо от твоите тебе? Излетя извън мапа и нещо откачи. Не, майка ти... Един обикновен ден в Сандански. Уи! Еми, те като лети да стият тротинетки. Ох. Един мой нормален ден за сряда. Тук ще измих. Аз не знах, за първи път идваме в Икея. Много се извинявам. А прощавайте? Тия обувки от естествена кожа ли, защото миришат на зоопарк? На естествена кожа са и... На естествена кожа са! Той пича дори не работи там, просто обяснява на хората. What you think about that? How old are you think? 20. Добър английски. No? Up? 25. Не, what? Нагоре, това да не е българин. More than 25? Yeah, 13-2. What? 13-2, I have two children, one woman, one man, in second room, okay? Do you want I go to my kids? What? Yeah. Устай войско! What? Как ги викна той балканец 100%? Ако се чудите какво да правите с дипломата си, ето, може да я използвате като картонче за сгъване на дрехи. Чудесно! Ей, дойде време и аз да се похваля. Има смисъл. След много години упорит труд. Охо, май чисто нова количка. Ясна накрая успях да си купя чисто нова лайсна за вътрешния прах на Субарото. Лайсна си я купил. Леле. Ей, дойде време и аз да се похваля. След много Тъма години се зарадвах труд. За човека. Да си намивка. BMW Forever.
Айде! Всичко ги кива, Теслата тече, BMW-то тече! Хубава работа! Ужас, ужас! Човека ще се удари вътре! Баня не съм правил! Ох, баня! Ох, хеф! Ей, когато се срещате на живо, след като си писали един месец. Много се сладък, я се завърти. Сладък бил той. Ей, избяга. Си домашните, после сядаш с баща си, заедно преглеждате целия материал, каквото сте взели в училище. След което понеделник и сряда, вместо да ми ходи на тениси и да си губи времето, ще седна да учи. Отиваш на уроци по български и по математика. Всеки ден като се върна, искам 10 задачи решени. Всеки ден като се върна, искам 10 задачи решени и по две диктовки правилно и хубаво написани. Чакай се, ай седни да вечеряме. Забрави тая тема. Няма да я забравя тая тема. Какво да го погледна? Погледни го, миличкия. Направо тялото му се деформира от болка. Иска ми казаха, че съм супер. Цялото изречение беше, че съм супер досаден, обаче аз се концентрирам върху хубавите и положителните неща. А, да. Днеска ми казаха, че съм супер. Цялото... Добре, ако че купя... Когато си на 29 години, но си имат ти не те пуска на дискотека. Блянко. Е, аз съм че купила близалка. Бус, ако ти купя бус. Ще учиш да спиш в баба. И аз да уча на дискотека стачи. Не, няма. Моля те. Няма. Е, няма. Еми, добре, какво да ти купя? Куче. Няма. Ако ти купя папагал като Роко. Какво е сладко детенцето? Ще ме пусмеш да уча на дискотека стачи. Не, ми, абсурд. Ами, няма да ти купя папагал и аз. Няма. А, голям? Купувам ти голям папагал като Роко. И ме пускаш да уча на дискотека. Малко. Малко да учите на дискотека. Маличко. Малко, може ли до 3 часа? Не, няма. А, няма? И добре, какво да ти купя? Бус. Купувам ти бус. Как знае какво да каже? Баба. И мама и тати учиват и при Ари. Добре, при тази баба ще учиш. И мама и тати учиват на дискотека и Павел има бус и ще спи при Ари. Ще получат ли виза? Я да видим. Да. Ирян. И Ирян ще купя. Бял. Бял. Да. Съгласен ли си? Ми... Няма. Добре, ако ще купя... Ей, в крайна сметка не получиха виза. Няма да ходят на дискотека. Какво беше това, бе? Аз толкова кислород дишам за цял ден, той толкова изкара отзад. What the fuck, брат? Да, бе, ма това дори не е чашката на торта. Смисъл най-бруталното беше, че Калина се заби с Георги, човек. Моля, я пак повтори. Да, бе, там цяла вечер се мляскаха в дискотеката. Е, не, бе, са се намляскали чак. Бата, ти какво ми обясняваш, бе? Буквално ти ми го каза, бе, брат. Какво се правиш, ти нали беше там? Да, бе, ма между другото да знаеш, че това е тайна, нали, да не разказваш на никого. Пича, развали всичко. А, бабе, спокой, сега се връщам. Само звъна тук един телефон. А, бе, аз мърт, това не трябваше да го казвам на тая. Мъртви са. Е, нищо, де, тя на никой няма да каже. Ай, сега ще посне да, бе, ма това да... нещо в трец или някъде друга. Дай край. Здравейте, до колко работите? До три. А то сега е един. Едно, две, три. Здравейте. Закъсня. Затвориха пред очите ти. До хората, дето в Инстаграм са се написали, че са с бензин в кръвта. Много ми се върти един въпрос. Като пърдите, излиза ли огън? Не, стига с тия... Наслушахме се. Fucking shower and that spider crawled out that goddamn hole and the snake goddamn followed the goddamn fucking spider. And I'm over here fuck? Like la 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 la. Отлей бягай. Fucking look up and I'm like what the fuck? Man, fuck Oklahoma, man. What the fuck is this? In a fucking shower. Майко мила. Лиза крадец у вас.
ако спазваш законите в България. Мали, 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 тая скърцаща врата. То вратата за вас се отваря. Хуче, крадец. И сега какво да правя? Не мога да го убия? С какво оръжие си? А? Да знам. Ножка. С носом. Кутнецки нож. Нож ли? Чакай един момент да го взема, брат. Трябва сме с еднакво оръжие. Кухненски нож, кухненски нож. Да бъде равностойна битката. Айде. Ей, то съм, брат. Обирай ма вече. Нека играта започне. И като цяло аз съм голям шегаджия още от малък. Даже нашите искаха да ме записват в надвис, обаче не се получиха нещата. Силно, силно. Даже баявицови знам, ако искаш, сега ще ти разкажа. Един виц. Знаеш ли как се казва? Думът на коня. Кондом. Чакай, много е смешно. Знам още, чакай. Сега ще разкажа един още по-смешен. Момичето се травмира. Значи, знаеш ли как се казва Иван, който пуши наргиле? Иван Шишман. И като цяло аз съм голям шегаджия още от малък. Боже господи! Милото момиче! Пък не минава някой случайен да я спаси. Замина, замина, прецака си вечерта. В деня на изборите не трябва да се пие. Е, ама днеска пи! А сега? Знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да почерпил се пие? Почерпил се е той! Не знам кой ще ми е по-лесно да го измия или да си направя ново. Малеле! То се е направил леш. И сега трябва да го качиш в колата. Жена възкръсна, за да си плати борча към Топлофикация, звучи сензационно. Кво? Жената е прекарал в отвъдното около две седмици, докато го признаят за жив. Какво се случва? От дружеството, което доставя топлина и уют, настоятелно убеждавали съда, че длъжницата, която има борч от цели 16 лева, е покойница. Уау! Сега имам уникалното удоволствие да ви запозная с доскорошната покойница. По документи, госпожа Мария. Госпожа Мария, здравейте. Здравейте. Ето я, възкръснала е. Госпожа Мария, вие доскоро бяхте покойница. Да. Тък лайф, да. Колко време бяхте покойница? 2 месеца. Бяхте в отвъдното. Да. Как беше там? Да. И се върнахте. Да, за радост на всички. И как беше там? Ми... Особено Топлофикация. Не много добре. Не много добре. Кой, кога и как ви обяви за покойница? Получих писмо от Топлофикация, където пишеш, че аз съм покойница и търсят някакви стотинки от моето семейство. От Топлофикация твърде, че сте била покойница. Fuck? Да, пише, че съм починала без да установена смърт. Как се установили, нямам идея. А в същото време ви повикаха и в съда? Да, бях повикана на дело, след като съм починала, защо ме викат на дело? Получавам документи в къщи, че аз съм починала, семейството ми изпада в шок. Ужас. Не знам какво да кажа. Това е пълен абсурд нещо. Да не се случва на никой, че... Нямам дум. Едно такова писмо просто... От Топлофикация... Отговориха. Ни отговориха, че била станала грешка. Я, ами добре, разбира се. Начин, вие ще се търсите, доколкото разбирам, правата отново в съда за нанесената ви морално-емоционална травма. Абсолютно, защото това беше шок за всички вкъщи. Това ако беше в Англия, така стяга да ги отрусат. Нормално е. Документът е дошъл вкъщи, мен ме няма. Жена въз... Ау. Да, в Англия за такива неща направо късат главите хората, повярвайте ми. Те там за най-малкото нещо, което ги травмира, директно са в съда. Когато ти оставят пакета, но те заключат в собствения ти дом. Ей, това му се вика късмет. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така и искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!